Здравейте клипове, аз съм Руслан Романов и днес сме отново с а, топ класации, Този път е малко по-различно от футболната тематика, но все още се придържаме към спорта. Така да, днес ще направим топ 5 уникални спорта, за които не сте чували. Та, може да оставите палец нагоре, може да се абонирате и ми е интересно дали ако ви хареса видеото, бихте искали втора част, тъй като има толкова много спортове, които могат да се разгледат, които могат да се разкажат и които наистина са много интересни въпроси, че не мога да направя топ 20 примерно, уникални спорта, просто поради причината, че ще стане много време. Така че, надявам се идеята да ви хареса, ако е така палец нагоре, subscribe, ако споделите. Трябва, какво друго да правим, освен да започваме? И първият спорт, с който ще започнем е доста особен, а именно ритане в пищява. Това е от буквален превод. А, този спорт има над 400 години история и се практикува главно в Англия. Като правилата са абсолютно елементарни, има три руна рунда. Първият, който спечели два от тях, печели. Вторият спорт, който ще ви представя един доста, доста странен и 100% не сте очаквали нещо подобно. Тук виждате как на боксов ринг а, два мъже играят шах. Да, те не играят просто шах, те играят и бокс. Това е шах боксинг, а, като спорта е следния игра с 4 минути шах. После 4 минути се боксираш, после пак и пак и пак има още 11 рунда, като печели човек, който пръв направи мат на другия или го нокаутира. Като спорта се, главно се практикува в една държава, която ще чуем не веднъж това видео, именно в Финландия. И третия спорт, лично аз съм го практикувал, да, това е босабол, вижте какво представлява, това е волейболно игрище цялото върху батут и в средата има два трамплина до мрежата. Като... Самия спорт се води като смеска между волейбол, футбол и бойни изкуства и всичко това на трамплини и батути. Та, всеки отбор има по 6 играча. Пет има, които подскачат отстрани и един, който подскача на трамплина. В смисъл, отстрани на синото един, който подскача на бялото, за да ви стане по-ясно. Победата... Отбора, който печели, трябва да направи 25 точки. Писал, отбора, който направи 25 точки пръв, като спорта най-много се практикува в Испания и в Южна Америка. И този спорт, който виждате, е подводен хокей. Доколкото четох, има цивилизован и нецивилизован начин на игра. Това е цивилизования, където група младежи влизат с тяхната шайбичка, манички а, стикове, ако така се казват, Uh, та има и друг начин, който е доста по-опасен. Пичове влизат в uh, ледени uh, басейни, пък не е нужно и да са басейни, може да са някакви uh, езерца, примерно, лежит ледени, uh, не използват нищо за да дишат, в смисъл те са с водни костюми, нали, за да не е умрат от студ, uh, но не използват нищо да е дишат и когато им трябва въздух, излизат от този леден басейн, uh, пак влизат и така, още взето, играят, та, използват отново uh, такава настилка, общо взето втория нецивилизован начин е доста наистина нецивилизован, затова този начин е доста по-показан на снимки и примери в интернет. Да, приемете, че това е воден хокей. Та, главно спорта се практикува в Австрия, Германия и нецивилизования, главно в Финландия. И следващия и последен спорт за това видео е блатен футбол. Като това практически е футбол в кално блато. Да, още за да, тук имаме също две части, като в истинския футбол, но те не са по 45 минути, а са по 12 минути. Логично не можеш да тедиш колко ли време в блатото. Правилата са като в футбола, но, както казах, са в блато. А, да, има и световно първенство по този спорт, като последното се е провело в Истанбул, Турция. И интересно, че се имат и отбори, не само национални, имат се и клубни отборите са с доста странни имена. Само ще ви дам пример, че има отбор, който се казва Реал Мудрит. И това ще бъде от това вино. Надявам се това да ви е харесало. Ако така може да дадете палец нагоре да се абонирате, ако не сте го направили. Може да споделите видеото, ако ви е допадно, но спирате ли близки и сещате се така нататък и така нататък. А, та, всички линкове свързани с мен са долу в описанието. Включително вече имам и линк, от който може да ми донетите. Нали, само да си спомена, не че някой ще реши да го използва, но както и да е. Да, наистина, това ще бъде. Ако искате втора част, може да оставите коментар отдолу, тъй като действително има много, много, много спортове, които а, са така интересни и доста голяма част от нас не знаят. Та, надявам се пак казвам видеото да ви харесало. Палци нагоре. Това ще бъде. И както казвам аз, живи и здрави и до следващия път.